Каква страшна и студена зима. И такъв сняг наваля. Всички животни се изпокриха. Ух, откакто се помня, обикалям горите с моята пушка. И никога не съм се връщал вкъщи с празни ръце. Но днес не ми върви, нямам късмет. Кой си, Ирка? Вича аз, разбира се. Винаги, когато нещата не вървят на добре, си свирка. Странно, а някои пък плачат. Помощ! Помощ! Кой вика? Кой е изпаднал в беда? Я вика се откъм голямата скала. А, едно момченце. И един грамаден орел. Ами, че той иска да сграбчи момченцето, аз сега ще му дам да се разбере. Хайде, моя пушчица, покажи какво можеш. Браво, пушчица. Отдавна не съм имал такъв точен изстрел. Лучи го право в сърцето. Я да видя какво е това самотно детенце. О, какви сини очички и каква руса косица. И личицето му сияе. А дрехите му сякаш са от злато. Не, това не е обикновено дете. Здравей, момченце. Здравей, момко. Ти ми спаси живота. Не знам как да ти се отблагодаря. Но кой си ти? Какво правиш самичко в гората? О, аз съм тролче. Тролче ли? Тролче. Аз съм чувал, че има такива малки човечета, но не съм ги виждал никога. Разбира се. Ние обикновено не се показваме на хората. Живеем край огнищата, край реките, в гората, навсякъде. Ето, моето семейство живее в онази там пещера. Но на мен ми омръзна да стоя вътре и излязох да се поразходя. Да, но орелът щеше да те сграбчи и да те отнесе. Той не беше обикновен орел, а един зъл трол. Не разбирам как така. Ние, троловете, може да се превръщаме понякога и в птици, и в животни, и в хора. Едни от нас са лоши, а други добри. Злият трол искаше да му отвлече в неговия замък. И оттам никога нямаше да изляза. Да вървим в нашата пещера. Моите родители ще ти се отблагодарят. Какво толкова съм сторил? Ела, ела, ела. Не бъди много скромен. Само послушай моя съвет. Каквото и да ти предложат, избери си сивото магаренце, свирката и старата пушка. Сивото магаренце, свирката и старата пушка. Послушай ме и няма да сбъркаш. Този момък е мой спасител. Той уби злия трол, който се беше превърнал в орел. Как ти е името, спасителю наш? Брит. Името ми е Брит. Та ти си толкова млад. Е. Аз си извършил такъв подвиг. Спаси единственото ни момченце. Ела. Ела с мен и си избери каквото искаш. В нашата пещера имаме несметни богатства. Злато, сребро, дорести коне, златосърмени дрехи. Не искам ни злато, ни сребро, ни коне, ни златосърмени дрехи. Не, ще ни обидиш, ако не вземеш нищо. Ми добре, нека да взема тогава ето тази свирка, она е стара пушка и сивото магаренце. Както пожелаеш, юначе. Не очаквах от теб такъв избор. Брит, искам да ти кажа нещо. Кажи. Ти си добър стрелец. Царът търси точно такъв стрелец. Помоли го да те вземе на работа при него. Ти ще станеш най-добрият му ловец. Послушай моят съвет. Защо пък да не опитам? Ще направя така, както ме съветваш. Добър ден, царю. Добър ден, момко. Какво искаш от мен? Чух, че си имал нужда от ловец. Аз от малък обикалям горите. Пролет, лято,
Есен зима, все ловувам. Много млад ми изглеждаш, но да опитаме, да опитаме. Иди в моите гори и до да вечера уби един елен. Но запомни, трябва да го улучиш с първия изстрел. Ако успееш да донесеш елена, ставаш царски ловец. Сега ще се провали. И то се знае, че царят няма по-добри ловци от нас. Ние сме ловци над ловците. Добре се подредих. Че то да се убие елен не е лесна работа. И при това с първия изстрел. Елените са плашливи и бягат толкова бързо. Не трябваше да слушам магаренцето. Не се плаши, Брит. Когато влезеш в гората, свирни със свирката. Извикай, царят иска месо от елен. И веднага ще се появи един елен. Тогава вдигни старата пушка и се премери. Тя винаги улучва. Всеки неен изстрел е точен. Ето, царю, изпълних условието ти, нося еленско месо за твоята трапеза. Бре, е това не го очаквах. Значи не си ми излагал, че си добър ловец. А аз наистина не вярвах, че ще убиеш елен и то от първия изстрел. Ей, момче, от днес ставаш царски ловец. Голямо нещастие, голямо нещастие. Новият ловец Брит никога не се връща с празни ръце. Както е тръгнал от царя, ще ни изгони. Трябва нещо да направим. Трябва нещо да направим. Какво, какво? Да. Добър ден, царю честити. Добър ден, мързеливци. Цял ден се шляете. За нищо не ви бива. Ама аз ще ви накажа така да знаете. Защо не вземете пример от Брит? Точно за това идваме, царю честити. Този Брит е много зъл човек. Ама извънредно зъл. Той е сключил съюз с злите тролове. Той е слуга на смъртта. А пушката му е магиосана. Магиосана? И свирката. Подарили са му ги злите тролове. Тролове? Да, той може да убие каквото си поиска. Каквото си поиска? Да, дори и вас може да убие. Не. Само, че още не се е решил. Той не се е решил. Той е най-коварният човек във вашето царство. Колко е коварен? Зъл и опасен. Та дойдохме да ви предупредим. Милостиви господарю. Вие сте в голяма опасност. Гледайте. Значи такава била работата. И Брит не е обикновен ловец, така ли? Така. А какъв хитрец. Голям хитрец. Веднага да дойде тук. Добър ден, царю. Добър ден, негоднико. Ти си сключил съюз с злите тролове, така ли? Но аз ще ти дам да се разбереш. Аз незабавно ще те обеся. Може и да не те обеся, но само ако спасиш единствената ми дъщеря. Да я спася, царю, но къде е тя? Аз никога не съм чувал за нея. И мислиш, че ще ти повярвам ли? О, твоите покровители, злите тролове, отвлякоха. Аз нямам нищо общо с тях. Пушката и свирката ми подариха едни много добри... И не искам да служам, не искам. Или ще спасиш дъщеря ми? Или ще ти взема животеца. Ех, какво да се прави? Завидяха ми другите ловци, наклеветиха ме на царя. А не ми се умира толкова млад? Винаги, когато нещата не вървят на добре, си подсвирквам. Но къде да търся сега царската дъщеря, а и магаренцето ми не се вижда никъде? Тук съм, Брит. Тук съм. Не се страхувай.
Качи се на гърба ми, аз ще те заведа до замъка на злия трол. А този трол е една ужасна стара вещица. Но ти не се плаши, а слушай моите съвети. Хайде, качвай се на гърба ми. Чакай. А така, оп, да тръгваме. Виждам, онемя от смайване пред моята хубост. Никога не съм виждал по-грозно и по-ужасно същество. Краката й са като на щраус, тялото й жабешко. Шията й е като на гъск. А главата като на орел. Но сега трябва да й кажа защо съм дошъл. Здравей, хубавице. Май не те е страх от мене. Дошъл съм да искам царската дъщеря. А ти се казваш Брит. Брит, нали? Брит е чудо, ужасното същество за прилича на жена. Но колко е стара и грозна. И откъде ли ми знае името? Влез, юначе. Заповядай. Нека и твоето магаренце влезе. Ще го настъна в обора сега. Ела, ела да видиш царската дъщеря. О, какво хубаво момиче. Седи до прозореца и шие с копринени конци. Дори не обърна глава да види кой влиза. Здравей, принцесо. Да вярвам ли на очите си? Човек. Истински човек. Вече почти бях забравила как изглеждат обикновените хора. Но кой си ти? Казвам се Брит. И идвам да те освободя от старата вещица. Да ме освободиш? Да. Но как? Почуроликахте ли си, пиленца? Разбирам ви. Брит. Ще пусна принцесата. Наистина ли? Ще пусна принцесата, Брит, но имам едно условие. То е просто. 3 дни аз ще скривам царската дъщеря. 3 пъти ти трябва да я намериш. Ако не я откриеш и 3-те пъти, ще станеш мой затворник. И никога няма да излезеш от тук. Съгласен ли си? Ами, нямам друг избор, хубавице моя. Много добре. Тогава да те заведа в стаята. Там ще се наспиш. А утре... Благодаря ти. По-добре да спя при моето магаренце. Така, при магаренцето. Защо ще спиш в обора? Аз съм ти постелила копринени завивки. Ще ти бъде топло и удобно. Няма какво да ходиш при твоето магаренце. Ще спя при магаренцето и толкова. Не съм свикнал да спя на копринени завивки. Ето магаренце мое. Хъпни си сънце. Ето, пийни си водица. Аз ще ти разкажа какво условие ми постави старата вещица. Чух. Всичко чух. Слушай сега, Брит. Утре, като влезеш в стаята, ще отидеш при панерчето с златните конци. Ще вземеш най-малкото кълбо и ще си го сложиш в джоба. Това е. А сега лека нощ. Лека нощ. Наивен този Брит. А сега да направя моята магия. Ела тук, момиче! До
Добро утро, юначе. Добро утро. Време е да започнеш търсенето. Ха, сега да те видя. Търси принцесата. Търси я. Започвам. Започвам. Само че какви прекрасни конци. Златни са, нали? А колко хубаво принцесата шие с тях. Ще си взема най-малкото кълбо. Много ми харесва. Ето ме! Ето ме! О, колко съм щастлива! Как се радвам, че успя да ме откриеш. Ах, стара вещица, ето къде си я скрила? В кълбото. Направила си я малка като топлик. Първи път спечелих. Проклятие! Какъв късмет от този глупчо! Но аз хубавичко ще го надхитря утре. Ще трябва да се потрудя повечко. Май тази вечер ще сме заедно с теб, а, Брит? Заедно, магаренце мое. Хъпни си сънце, пини си и водица. Послушах съвета ти и открих принцесата. Но какво да правя утре? Вещицата се закани, че ще я скрие още по-добре. Кажи ми какво да правя. Слушай, Брит. Утре, като влезеш при старата вещица, ще видиш на масата един хляб, а на полицата нож. Разрежи хляба с него. Разбрах. Ела тук, момиче. Този път трябва да помисля повече. Ами, да. Къде ще е най-добре? Ами, разбира се! Този път ще го надхитря. Хайде, юначе, влез, заповядай. Разтърси се, този път няма да ти е лесно като вчера. Няма ли да започнеш да търсиш? Какво се маеш? Ей сега. Само да си хапна малко хлебец. Нещо съм гладен. Ах, какъв чудесен хляб. А, има и нож. Чакай да си отрежа малко. Живота ми, не ме режи, ще ме убиеш! В хляба съм! Хиляди дяволи! Втори път спечелих, стара вещица. Спечели този път! Спечели втория път! Как ли се е сетил, че може да съм скрила там? Как не се досетих по-рано! Това магаренце е виновно за всичко, но ще му дам да се разбере! Третия път аз ще спечеля. И ти, и принцесата, и магаренцето ще станете мои пленници. Така да знаеш. Брит, този път не знам какво ще правиш. Не мога да ти дам съвет. Отиди и търси сам. Дано да имаш късмет. Денят е дълъг. Може и да я намериш.
Този път не знам къде ще я скрие, но сутринта е по-мъдра от вечерта. Лека нощ. Лека нощ, магаренце. Този път наистина няма да я открие. Сега ще направя най-страшната си магия. Ще я превърна. Ела тук, момиче. Добро утро, стара вещица. Добро утро, юначе. Хайде да те видим днес. Май няма да откриеш принцесата. Добре, съм скрила този път. Пък и твоето магаренце няма да може да ти даде съвет, нали? Търси, да търси. Сега ще станете и вие, мои пленници. Не можах да открия този път принцесата. Дойдох да те видя, може би, за последен път. Имаш ли някакво желание? Слънцето вече почти залезе, Брит. Не успяхме да измамим старата вещица. Не успяхме. Заведи ме да пина малко студена водица от поточето и да попаса зелена тревица. Разбира се, че ще те заведа. И поточето, и полянката са наблизо. Ето ги. Попаси си тревица, пини си водица. О, какво е това на брега? Това е змия и то отровна. Отива към магаренцето, трябва да я убия. Сега ще те убия, отровна гадино. Ти ме откри! За трети път ние сме спасени! Ти победи старата вещица! Нахитри ме! Нахитри ме! Ще се пръсна от я! Ще се пръсна от я! О, принцесо, за малко щях да те убия, но ние победихме. Само че къде е сивото магаренце? И какво е това момченце? Да, Брит. Аз бях магаренцето. Сега ти победи нашия най-голям враг. Ами че това е тролчето. Наистина е тролчето. Това беше най-злата вещица на света. Сега ти ще бъдеш цар в нейното царство. Не, не искам да бъда цар. А ако принцесата стане твоя жена? Искаш ли, принцесо? Разбира се, че искам. И аз искам. Брит е най-храбрият и най-добрият момък на земята. И ме спаси от старата вещица. Колко съм щастлива. Благодаря ти, тролче. И аз ти благодаря. И не забравяйте, че аз ще бъда винаги близо до вас. Дори да не ме виждате.